болни хора. А сега започваме разговор с един от най-известните български лекари. Неврологът, академик Ацезар Трайков, ректор на Медицинския университет в София и председател на съвета на ректорите, е първият гост на тази неделя за 2023-та. Тази седмица академик Трайков посрещна и своя рожден ден и даде публично формулата за здрав и щастлив живот повече храна за душата, не толкова за ума. Как да бъдем здрави и щастливи, това ще бъде и тема на разговора ни в студиото. Добро утро, академик Трайко. Добро утро. Благодаря за поканата. Благодаря ви, че приехте. Чест е за мене да съм вашия първ гост за първото предаване. Честит рожден ден с известно закъснение на вас, да е хубава и успешна годината. Защото във и на вас. вашите ръце е здравата животът на много хора. Не само в моите, да. И на вашите колеги, разбира се. Да. Започваме с един експеримент, който вие сте, сте разказвали. Учени наблюдавали две италиански села. В едното хората са по-образовани, отколкото в другото. Противно на науката обаче, която твърди, че тайната на здравия ум е до дълбока старост, всъщност е интелектуалният труд, се оказва, че по-щастливи живеят в съседното село, където са по-малко образовани. Защо се получава така и каква е, всъщност какъв е ключа в този експеримент? Едно от любимите ми научни съобщения. А, доста отдавна се появи под тогава много сериозни мащабни изследвания има в тази посока, които го потвърдиха, разбира се, затова толкова стана цитирано. Ами, е, оказва се, че една от основните дейности, които са, да ги наречеме стимулиращи мозъчната активност. И в същия момент искам от самото начало да кажа, тези, които са стимулиращи, те са и протективни. Защото ние сме в една, в една фаза, в която говорим много активно за дълголетие. И се оказа, че най-трудно се поддава на дълголетие мозъка. Мозък е една структура, една много уязвима материя, в същия момент е една материя, която може и да. Дълго време да прикрива, ако се случва нещо лошо. А, какво значи това? Значи, че ние трябва много на време да, се, да си изясним кои дейности са полезни, кои са протективни или кое стимулира мозъчната активност. Започнахте много хубаво с храна за душата. Само, че както ние, невролозите, така и психиатрите, всички разбрахме, че всъщност душата не е тук, а е тук. Така че мозъкът е този, който, който, който управлява и нашите емоции, и нашата мотивация. Всичките тия неща на куп означават, че ние трябва да си изясним дейностите, които са полезни, които са стимулиращи. И се връщам на вашия на въпрос с хубавото изследване. Оказа се, че тези, които са по-малко образованите. Безспорен е факта, че по-образованият мозък е по-защитен с повече невронни мрежи и по-активно може да работи и по-дълго да устарява нормално. Оказва се обаче, че има една друга много интересна дейност. И това е социалното общуване. Оказва се, че тези в по-необразованото село, те имат изключително задружен живот. Тия хора, абсолютно всичките празници, независимо дали са национални, религиозни или чисто лични, рожденни дни и други, те ги празнуват заедно имат специални чествания, се организират, вълнува се цялото село, участва активно и се оказа, че тази дейност може до голяма степен да компенсира по-низки образователен сенс. Тази дейност да празнуваме заедно и някакси чувството за, за общност, ние в а, така сред нас, в нашите киографски ширини, Запазили ли сме го и как върху него се отразиха всички кризи, в които живеем напоследък? Ето пак, много, много благодаря, така че ме насочвате в тази посока. Много е хубаво. Ами, веднага казах, протективна дейност за мозъка, социалния контакт. Тя не е само за здравия мозък. Тя е протективна или по-скоро забавя развитието и на сериозни заболявания какви са тези свързани с интелектуален дефицит, независимо дали причината е дегенеративна, когато е болестта на Алцхаймер, дали е съдова или някаква друга причина, може да е инфекциозна. Ковида знаем, че доведе до едно интелектуален дефицит, наречен brain fog, мозъчна мъгла. Мозъчната мъгла в крайна сметка е а, интелектуален, а, когнитивен или по-добре умствен. Умствено забавяне. Забавяне на степента, бързината на обработка на информацията. Ще рече всички тези причини. Всички тези причини а, се отразяват на мозъчната ни активност. Така че за нас е много важно а, да имаме, да имаме а, а, ясна представа за това как трябва да подходим към него. Това е дори целенасоченото търсене на общуване в моментите, в когато в момента, е ограничено. В момента, в, което, е важно, в момента, да в който се яви ковида, води до, не само до профилактичното липса на активиране, но в уши състоянието, искам да кажа на много пациенти, в състоянието на тези, за които социалния контакт, общуването беше беше сламката или беше начина, с който ги поддържахме по-дълго време в активна форма. Дайте формулата как да запазим мозъка си по-дълго време. А, това е една от най-дискутираните най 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 теми. Ако ми го бяхте задали този въпрос преди 10 години, ще я да кажа, ами трудно е, няма такава формула или по-скоро има откъслични проучвания в различни посоки. Днес обаче имаме от няколко години, 4-5 години насам, имаме няколко много мащабни предложения. Най-известното е така нареченото предложение Фингер. Защо фингер Защото има пет направления, както са петте пръста на ръката. А, и всъщност то като че ли даде най-очаквания най или най-желания резултат. Затова толкова много. В момента се говори за европейски фингер за световен фингер, Какво включва Finger? Фингер включва пет посоки които се оказаха най-печеливши или най-стимулиращи мозъчната активност. Социалните общувания вече ги съобщихме. Второто нещо е естествено. Дълго време мислехме, че мозъка се храни само с умствена дейност. Не, мозъка има, за него има огромно значение и физическата активност. Което значи, че не е нужно бодибилдинг да правим или нещо специално. Достатъчни са пет поне разходки седмично по един час. Тази активност се оказа еликсир за мозъка. Само още, една, още една, една добавка. Има един генетичен фактор, който ако случайно го притежаваме, риска да развием алцхаймерова болест е 10 пъти по-голям. Ако обаче ходим по един час на ден за една година, риска на тези с 10 пъти по-голям риск става равен на тези, които нямат генетичния фактор. Виждате за какво значение има. Трето. Средиземноморска диета. Храната. Оказва се, че има голямо значение. А, четвърто. Умствена дейност. Средиземноморска диета имате предвид морските дарове, рибата, зелените не салати? Не задължително черен хевер и сьомга. Mm. Нали, веднага хората, като казват, казват олова. Трябва да, да българи, питам се, не, мнение, за уточнение, защото съм сигурна, Знаете ли, че нашата че диета не на е много далеч е да от Средиземноморската. Ние сме част от този регион. Класическия средиземноморски модел и италианската диета, да речем, испанската, но това е и гръцката, това е и нашата диета. Така че повече зеленчуци, повече зехтин, повече така наречените антиоксиданти, повече риба, но това изобилство и нашото черноморие. Не е нужно да ходим в далечни морета, за да си набавим някакви. Доближаваме ли към чаша-две вино? Чаша-две вино от край време. Червено вино се оказа също изключително полезно нещо. Така че умствена дейност. А, има най-различни сега съвременни този вид а, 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 устройства. Било с телефони, даже с, с, с часовници, с които има някаква вид а, а, интелектуална мозъчна задачка. Чух, че много сред вас ще среди журналистическите било биораз... ползвано е, една игра, има Думи-Думи, която, е която може и от телефон да се ползва. Много интересно. Трябва режим. да пробвам. Много интересно и много, и много, а, много... какво предвижда? Да се а, правят комбинации от буки? Точно, как така, така, се точно до дума? така, точно така. Но. За тези, които не разполагат с подобни устройства, судоко и кръстословици вършат mm. идеална работа. Така че и накрая, петия фактор, стриктен контрол на рисковите фактори. Дълго време рисковите фактори за съдова болест. Дълго време мислехме, че тези фактори са свързани само с мозъчно съдове и сърдечно съдове. Какво имам предвид? Артериално налягане, дислипидемия, холестерол висок, диабет, чучено пушене, екстремно употребяване в България продължава доста активно да се употребяват концентрирани напитки, което не е най-доброто за мозък. Аз често се шегувам, че не обича да прави акупунктура в мозъчните си структури с вкусна гроздова ракийка. По-добре да употребява червено вино, въпреки че от устата на лекар не бива да излиза никакво подобно стимулиране. Добре, ка... чета, че казвате, че и телевизията може да бъде фитнес за ума. Как? Ако, ако е с водещи като вас, без, без да превеличавам. Знаете ли, в общи линии, мозъка е основната му задача е да обработва информацията, М -м -м. която идва от околния свят. Това му е главната задача. Аз много често ще го казвам, това дето мозъка е командва противоположните мускули на тялото, това е за него обикновена ежедневна потреба. Това е, не бива да го принизяваме. Главната му задача е да, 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 да обработва информацията. Когато телевизионният екран е източник за информация, която е предизвикателство за мозъчната дейност, която вълнува зрителя, а той може да избере това, което е вълнуващо за него. В същия този момент, може би ще прозвучи от телевизионен екран, не много стимулиращо, но там, където а, активността на екрана се извършва изключително бавно, под а, Формата на сериали, да речеме, турски, примерно, или, или, или друг вид. Нямам предвид специално това, но тя не е от най-стимулиращите дейности. В този ред на мисли казвам, мозъка, мозъка има нужда от мозъчна работа. Предизвикателство за мозъка е всяка една мозъчна активност, която стимулира, която го предизвиква към активност. Мозъка не се износва от употреба. На него му става по-хубаво колкото по-работи, колкото по-рано го научим, затова трябва да се грижим нашите деца и внуци, овреме да се занимават с умствена дейност, защото се оказа, че това, което изграждаме като невронни мрежи, в нашата ранна възраст, то е протективен фактор по-късно когато започнат болести. Всъщност, ние не все още не знаем как да, как да, накараме мозъка да създаде нови неврони, как да поникнат нови неврони. Но знаем как да помогнем на един неврон, на една нервна клетка да се разклони. Колкото е по-разклонен един неврон, толкова повече други нервни клетки общува, ще рече, невронните мрежи са по-богати. И когато се появи една болест, не дай Боже, Алцхаймер или друга, всичките започват с обедняване на връзките на неврона. Така че колкото повече връзки е създавано на младени, толкова по-късно и по-бавно се развива една неприятна болест. Благодаря ви, академик Трайков. А вярвам, че беше много полезно всичко, което казахте на мен и на нашите зрители. Заради факта, че изглеждат прости нещата и всеки един от нас може да положи грижа не само за себе си, но и за децата ни очевидно. Така че да имаме по-добро здраве и по-добро усещане за живота. Благодаря ви аз за поканата. Благодаря ви. А само след малко започват политическите разговори в предаването. Ще бъде интересно. Разделяме се само за кратко.